Айде, има 3 метра. 3 метра стана. Карма! Така е, като се подиграва на хората. Винаги така става. Морето трябва да научи на добрина. Сега ще покажа как се глисира. Какво да я покажам това? Всеки път едно и също. Представи си. Така. Чай спочина. Така. Всичко е направено. Ето, долу по вълната. Спомпи. Първи крак. Втори крак. Оп! И си горе. И сега на 3 метра едно качване срещу вятър, ето. Гледайте. Гледайте къде отивам, гледайте. Отивам на галата директно.